Здравейте, български приятели, аз съм Елей. След възобновяването на производството в Китай, възобновяването на учебните часове е другата важна задача. Министерството на образованието отложи единият кандидат студентски изпит с месец и той ще се проведе на 7 до 10 юли. Междувременно, от април, училищата в редица райони отново отварят. На 6 май в тях ще се върнат учениците последна година от провинция Хубей. До сега около 60 милиона ученици, които са 1/5 от всички в страната, са се върнали в клас. Големият тест за образователна система обаче те първа предстои. Класовете, упражненията и яденето в стола, които бяха част от ежедневието на китайските училища, в момента са най-големото изпитание и за учители, и за ученици. За да се гарантира безопасността им, училищата вземат строги предпазни мерки, а експерти препоръчват да се обърна в особено внимание в три важни сфери. Първо, трябва да се гарантира, че всеки, който влиза в училище, не създава опасност за здравето на останалите. Това означава да се знае ежедневно здравния статус и маршрута на придвижване на ученици, учители и останалите служители в училища. Училищните сгради, както и пространството пред входове, трябва редовно да се дезинфекцират. Учениците трябва да влизат, спасвайки дистанция, след което да минават през пункт за измерване на температурата им и дезинфекция. Второ, поддържането на социалната дистанция е най-важният принцип в училище. За да се контролира броят на учениците, най-напред учебни занятия ще започнат тези последна година. В клас учениците трябва да седят на по-раздалечени от обикновеното чинове и да носят предпазни маски. Някои училища обявиха, че ще разделят по многобройните класове на две части, за да се спази принципа за поддържането на социална дистанция. Часовете по физическо и обяда в столовата ще се провеждат на партиди. Учениците ще трябва да следват определения маршрут до столовата, местата им ще са фиксирани и всички ще трябва да се движат в една и съща посока. Трето, както всички публични места, така и училища ще се дезинфекцирам по няколко пъти на ден. Подготвянето на планове за действие при извънредните ситуации също е необходимо. Ако се установят ученици с висока температура и други симптоми, те трябва да бъдат настанени в най-близката болница за наблюдение и лечение. За сега, повечето начални училища и университетите остават затворени. В информация на Министерството на образованието се казва, че с изключение на медицинските специалности, медицинските колежи и студентите, работещи по важни научно-изследователски проекти, останалите университети все няма да подновят занятия. Есенният семестър на студентите в Китай се очаква да започне между началото и средата на септември.